Гостуваме в Първомай, Образцово народно читалище Свети Свети Кирил Методий е домакин на тези празници и основен организатор. Тази година правим 17-то му издание и през всичките 17 години, още от първия път през 1999 година, когато отбелязахме 90 годишнината на Стойчо Кузмов, до ден днешен, като председател на читалището, което е домакин по принцип на всички празници, не само на този, съм в основата на организацията му и смея да кажа, че целият път, който извървяхме за тези 17 години, е по някакъв начин свързан с мен и с моите колеги. Смея да кажа, че тук сме поканили най-добрите оркестри, които просто са свързани по някакъв начин с Първомай, с първомайската публика, с нашия празник и които в миналите години идваха буквално без пари. Ние едва от миналата година и тази година им даваме по някаква скромна сума, а преди това те идваха без пари и просто бяха наши съорганизатори, защото без тях ние не можехме да го направим този празник. А те, музикантите, оркестрите споделят, че много обичат и уважават тази сцена, защото много от тях са започнали точно тук своя творчески и музикантски път. 17-та година е празника, няма да спирате до тук, нали? Не, никакъв случай няма да спираме, продължаваме. Считаме, че сме на верния път. Това ни го подсказват и самите оркестри, самите музиканти. Това ни го подсказва и разширяващата се публика, която с всяка следваща година идва от все по-далечни краища на България, от други фолклорни райони. Но явно това е музиката, която се обича навсякъде в България и се слуша. Идват тук, записват с камери, разпространяват, качват във Фейсбук, тъй като читаеш, че има над 4000 души приятели във Фейсбук. И ние виждаме всичко, което идват нашите гости, което разпространяват в социалната мрежа. Продължаваме, да. Успех на празниците и тази година. Довиждане. Благодаря, довиждане. Седем години правиме това надсвирване в Първомай и с възможно най-сериозното оборудване за един такъв форум, който се провежда. Това не е специфичен събор за свирене на един оркестър да се изправи 6 часа, а абсолютно концертна версия. По 40 минути свири оркестъра и за 15 минути трябва едните да се махнат, другите да се качат. Борис Христев е ръководител на един от най-дълголетните оркестри в Тракия, оркестър Родопи. Много ми е приятно да се видим в Първомай. Здравейте! Здравейте! Здравейте на нашите слушатели и зрители от цяла България! Вие сте сред основателите на този празник. Защо всички музиканти подадахте ръка на организаторите в Първомай, за да се случи този голям фестивал, този голям празник? Чувствам се много поласкан и уважен от град Първомай като почетен гражданин, защото аз съм един от живите музиканти, който е свирил с първомайската група. И след това с всички най-големи оркестри на България съм свирил. И ще свиря и ще пея тук в Първомай, ако трябва да бъда с памперс, пашвам да тук. Споменахте първомайската група, аз настръхвам, може би и вие, защото тя е емблема за Тракия. Тя е визитка за тази фолклорна област. Бех на 20 години, когато започнах да свиря с първомайската група. Садовска, Леновска, Първомайска, Дълбок Изурска, Ибрема, Пилашевска група, всички най-големи оркестри съм свирил и всички ме обичат. Вие съвсем скоро пък имате празник, рожден ден. И винаги на тази сцена тук си го празнувате като че ли? Аз съм казал, когато запееш песен красива в душата, всяка слънце прилива. Запее с радост, запее с любов, денът ти ще бъде по-светъл и нов. Че няма живот само в радост и смех,
но да живеем без българска песен и обича грех. С българска песен велики войводи умирали. С българска песен нашите братя на война отивали. Ще пеем за морето, за полята, за горите. Скъпа е нашата българска песен, като сълзи в очите. Много благодаря за тези хубави силни. И това е сърцето на един творец, на един музикант. Винаги, вие сте голям импровизатор. Винаги бликат от сърцето ви едни такива мелодии, дори когато сте на сцената с акордиона. Винаги съм пял и ще пея. Имам една песен, много хубава. Българио, земя мила ти, прекрасен земен рай. Славни българи, родила те, обичаме без край. И вижте какво съм сложил тука. Мило изкути на Родопа, дарове тракийски. Синевата на морето, злато доброжанско. Горо за стара планина, рила пирина запя. Странжа песен ни пригласа от стари времена. С гордите члена на Ботев и на Левски смелостта. Цял свят за България знае, Аспарухович е да. Благодаря ви още веднъж. Оставяме ви да се качвате на сцената с вашите колеги. С вас можем да си говорим с часове и с дни, но музиката и почитателите ви очакват. Както съм казал, Николай Чапански е нашия любим журналист. Той разнася по света музиката на всички музиканти от България и съм му нарекал Васил Левски. Ние сме Орион Бенд от град Хасково. Днес на 11 септември гостуваме на сцената на град Първомай по случай празника на тракийската музика. Поради лошото време заваля силен дъжд, проливен дъжд, който малко развали така наречения сценарий на домакините, но за сметка на това пък се направихме тук едно хубаво изпълнение с моите колеги. Това е Иван Михайлов Гагарин, известният саксофонист в България. До него е нашият колега кларнетист и гайдар Станимир Стойчев, Стоян Щерев на акордеон и вокал. Отляво до мен е барабаниста, който нямаше възможност тук да посвири, защото барабаните са долу. Добре. Аз съм Георги Беделев, свиря на клавири на гадулка. И нашите колежки и колегата Елена Беделева, Живка Иванова и родопският певец Илия Плахов. Българската народна музика е точно това, което ни определя като нация и като, въобще като хора в целия свят. Бъдете живи и здрави на всички, които ни гледат и които ни слушат, и заповядайте някой път на празника в Първомай, на празника на тракийската музика. Колко любовника имаш ли, любе овчарче?